През 2014 Стивън Хокинг казва следното. But I think the development of full artificial intelligence could spell the end of the human race. В днешно време изкуственият интелект се счита за инструмент, подобряващ и улесняващ нашия живот, но в действителност той крие смущаващи функции, за които не можете да си представите. Днес ще ви представя най-смущаващите AI сайтове, които някога сте виждали, като ще започнем с сайта, който успя да травмира милиони хора. The Nightmare Machine. Страхът е една от най-силните човешки емоции. Затова през 2016 година екип учени от MIT си задава смущаващ въпрос. Може ли изкуственият интелект да бъде обучен да плаши хората? Те приели предизвикателството и резултатът изглеждал като нещо излязло от филм на ужасите. The Nightmare Machine може да превръща обикновени снимки от ежедневието в грозни и ужасяващи образи. Например, щастлива семейна снимка може да бъде превърната за секунди в сцена, изпълнена с чудовища и ужаси. Но тук възниква големият въпрос. Как учените научили изкуствения интелект да плаши хората? Те използвали човешка обратна връзка, избрали множество изображения и помолили хората да ги оценяват според това колко са потискащи. С течение на времето събрали хиляди гласове, за да разберат кои визуални елементи предизвикват страх у хората. С тези знания The Nightmare Machine може да вземе всяка обикновена снимка и да я превърне в нещо ужасяващо. The Nightmare Machine излиза на 25 октомври 2016 година. Някои хора смятали проекта за невероятен, а други били бесни и отвратени. Един от коментарите в сайта на MIT обобщава всичко най-добре. The Nightmare Machine изглежда като грандиозно прахосване на ресурси и време. Следващият AI вебсайт сериозно застрашава личното ви пространство. The Follower. Някои го читат за ужасяващ, други за опасен, а научен блог го определя като свръхзловещ изкуствен интелект. Всички тези характеристики се отнасят за вебсайта, наречен The Follower. Този сайт открива къде точно е заснета дадена снимка. След като установи мястото, The Follower показва на живо кадри от камерата заснела това място, включително точния момент, в който е направена снимката. В началото може да ви се стори интересна идея, но сайт като този може да нанесе огромни вреди. The Follower е перфектен инструмент за преследване. Какво ако опасен сталкър го използва, за да намери и убие своята жертва? Какво ако обсебен фен го използва, за да преследва своя любим инфлуенсър? Възможностите са безкрайни и зловещи. Интересното е, че създателят на сайта е доволен, че хората го намират за толкова смущаващ. The Follower е създаден от белгиец на име Дре Депортер. Той получил идеята, докато гледал на живо видеонаблюдение от известни туристически забележителности. Видял как някой си прави инстаграм снимки в продължение на 30 минути и се зачудил дали може да намери този човек. Оказало се изненадващо лесно. Само за 10 дни Депортер създал The Follower, като свързал мрежа от публични камери с изкуствен интелект. В първата версия той обучил AI да сканира кадри и да ги свързва с снимки на инфлуенсъри в Instagram с над 100 000 последователи. Тоест, ако сте си направили снимка близо до открита камера, има голям шанс сайтът да ви открие. Депортер обявил проекта си в Twitter, като го нарекал много готин и зловещ проект. Когато го попитали защо го е създал, той отговорил: "Исках да покажа колко опасни могат да бъдат новите технологии." Следващият AI вебсайт е бил съден от множество хора и организации, но въпреки това все още е онлайн и създава проблеми за всички. PMICE. PMICE бива представен като полезна услуга, но за мнозина това е врата към най-мрачната страна на интернет. Imagine a world where anyone could download a photo of you from your social media, your Tinder profile, even your workplace's website, and run it through an algorithm that tracks your face across the internet. PMICE е търсачка за изображения, задвижвана от изкуствен интелект, която може да открие почти всяка ваша снимка, качена онлайн, използвайки само една единствена ваша снимка. Компанията твърди, че помага на хората да се защитят от измамници, крадци на самоличност или от лица, които използват техни снимки незаконно, като им показва къде са публикувани техни изображения без дадено съгласие. Но реалността е много по-тревожна. Най-големият проблем с PMICE е, че ви позволява да търсите снимки на когото си поискате без негово разрешение. Сайтът не ви пита защо търсите някого, просто показва резултатите без значение от последствията. А за онези, които биха платили, PMICE предлага още по-зловеща функция – известия при нови снимки. Това означава, че някой може да получава нотификации всеки път, когато публикувате снимка онлайн.
а вие няма да имате и най-малка представа кой ви следи и какво ще направи с тази информация. There are no checks on who can use their service, which allows users to stalk dozens of people each day and set face alerts for up to 500 different images. Затова не е чудно, че PMI е наричан уебсайтът за лицево разпознаване, който посреща преследвачи с отворени обятия. Но има и още нещо. PMI понякога изважда твърде лични снимки. Много хора са съобщили за преследване и тормоз, след като открили свои изображения чрез търсачката. Най-лошото е, че премахването на снимки от PMI е почти невъзможно. Журналист от Netspolitik тества това, като моли да бъде изтрита една негова снимка. Той получава потвърждение, че снимката е премахната, но по-късно тя отново се появила в резултатите на PMI. PMI са като нож с две остриета. От една страна може да помогне да свалите откраднато съдържание, от друга носи голям риск за нарушаване на личното пространство на хиляди хора. IDEMIA. Изкуственият интелект променя всичко, включително как полицията открива заподозрени. Един от популярните инструменти, които полицията използва, е платформата за лицево разпознаване, наречена IDEMIA. Въпреки че се счита за най-точния AI, IDEMIA крие една доста зловеща страна, за която повечето хора изобщо не подозират. Просто попитайте Найджер Паркс, човек, който знае от първа ръка колко опасен може да бъде AI, когато нещата се объркат. През януари 2019 година Найджер е арестуван за кражба и нападение над полицаи. Само обвинението за нападение му осигурява до 15 години затвор. Но тук идва абсурдното. Найджер е бил невинен, дори не е бил в същия град, когато престъплението се е случило. Той стоял 10 дни в ареста, повтаряйки, че е невинен. Имал алиби, че по време на инцидента бил в банка и правил паричен превод. И все пак никой не му повярвал. В крайна сметка разследващите решили да проверят историята му и щом разбрали, че казал истината, го освободили. Но защо полицията изобщо е била толкова убедена, че той е виновен? Ето къде влиза IDEMIA, софтуерът с изкуствен интелект за лицево разпознаване. Когато полицията започнала разследването на местопрестъплението, намерили шофьорска книжка, но тя била фалшива. Името измислено, но на снимката съвпаднала с заподозрения. Тъй като всичко, с което разполагали, било лице, полицаите решили да пуснат снимката чрез AI системата на IDEMIA за лицево разпознаване. Изкуственият интелект сканирал изображението, измервайки детайли като формата на очите, извивката на устните и разстоянието между чертите на лицето, след което дал съвпадение. And using the photo on the ID, got a facial recognition match to Niger Parks. With seemingly no other evidence, a judge signed a warrant for Parks' arrest. И така, AI системата за разпознаване на лица направила фатална грешка. Найджер не бил човека от снимката. Deepfake. През 2023 година е имало над 500 000 deepfake видеа и снимки споделени онлайн. Но за разлика от забавните deepfake-ове, които обикновено виждаме в интернет, по-голямата част от тях са доста обезпокоителни. Deepfake уебсайтовете позволяват на всеки да вземе нечие лице и да го постави върху чуждо тяло. Тоест всеки може да създаде фалшиви снимки или видеа на хора, с които никога не се е срещал. Представете си, че скролвате в някоя социална мрежа и внезапно виждате фалшиво видео или снимка на себе си, вършещ нещо неприлично. The result, a fake image that I never took that looks real enough. Oh, that's so gross. It just feels icky to see my head on a body. It's not me. Особено тревожно е положението в Южна Корея, където се наблюдава вълна от незаконни и сексуализирани дипфейкове. In South Korea, a large number of online chat rooms have been found to be sharing explicit deepfake images of women. Една от тези нелегални телеграм групи имала над 220 000 членове. Всички там с една единствена цел – да споделят нецензурни и фалшиви изображения. Много от жертвите на тези изображения били ученички и студентки. Но фалшивите снимки не останали само в групите. Те се превърнали в оръжие за изнудване. Жертвите били тормозени. Те получавали фалшивите си изображения с заплахи, че ще бъдат публикувани, ако не изпълнят определени искания. Някои от тях били принудени да изпратят истински снимки само за да спрат разпространението на фалшивите. В крайна сметка лидерът на една от тези телеграм групи бил арестуван и осъден на 42 години затвор. Той бива обвинен в изнудване на около 74 жени, като ги е принуждавал да му изпращат реални снимки.